Обявените от Националният кризисен щаб 4 нови случая на заразени с коронавирус не се отнасят за община Кюстендил, каза кмета Петър Пълнов. Той посочи, че към момента 191 човека са под карантина на територията на общината. Няма нови заразени в община Кюстендил. Сутринта случаите, които бяха обявени от щаба, не са на територията на нашата община. 5 души с COVID-19 са на лечение в Кюстендилската болница в момента. Относително стабилно състояние, но постъпилите вчера все още така има процеси за овладяване. Няма и отрицателни проби, освен двамата излекувани, за които вчера ви казах и вече са по домовете си. Служители на полицията и общинска охрана започват засилени проверки в търговските и публичните обекти, обяви още кметът на Кюстендил. Те ще бъдат насочени към изискването за задължително носене на маски. Специално от щаба заостриха вниманието, ние ще бъдем по-внимателни и ще контролираме носенето на маските, начина на носене на маските, особено при посещаването на закрити помещения, така че ще бъдат правени проверки на входовете и на търговски обекти, и на публични обекти за начина и носенето на маските, тъй като голямата опасност идва от това в закрити пространства най-вече, при неправилно носене на маските от разпространяване на заразата. Кметът на Кюстендил коментира и първия ден, след като бяха отворени парковете в града. Той заяви, че към момента няма постъпили сигнали за струпване на хора. Към момента нямахме така сериозно сигнали вчера за струпване. Надявам се и да продължи подобния начин на ползването на парковете, за да има възможности малките деца. И разбира се, техните близки да поемат дъх и витамин D. Петър Пълнов за пореден път призова жителите на общината да спазват стриктно мерките за социално дистанциране и задължителното носене на маски. Целта е да се предотврати разрастване на заразата.